Разбира се, ново и много важно е наличието на оценката за артистичност, която формира една трета от крайната оценка на състезателите. И виждаме, че все още е в период на адаптация при постановка на хореографиите. Това е втората заявена японка. Стана дума Сумира Кито от Падна, Аино Ямада. Елегантна гимнастичка с много добра формирана работа с тяло. Все още и липсва повече артистичност. А това ще е компонента, който ще гледаме как се развива тази година, тъй като до голяма степен основата си остава същата в правилника за работата с тяло. Има някои новости в работата с уреда, както 9 от тях 3 могат да бъдат комбинирани, така че на практика остават 12.